Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Minecraft Build Battle и да видим какво ще направим днес. Така, темите са трактор, Fire Truck, Elvis, Ladybug, Spider. Нека направим паяк. Видим, аз изпълня едно паяче, защото само че искам да бъде, моя да бъде кейв, за да не бъде толкова обикновен. Така. Трябва ми черно синьо. Окей. Така, само че смятам да го направя с това. Така. Са интересно ще е как ще му направя крачката. Това съм най-зле. Вярвайте ми. Ето така. Толкова съм зле, че нямам думи. Мия крак е готов. Мале, аз ще го направя с 4 крака обаче. Пък ако успея да го направя с повече, ще бъде по-яко. Това ли ще успея? Така, правим от тялото да бъде... Я да видим. Това да бъде с едно по... бъде... Това бъде главата му. Я да видим. Преди ще се получи. Това не е най-черното ден, но... знаете. Има по-черно това. Когато работя с клей ден. Е, че вълната си е по-черна. Еми, често казано, тъй ме кефи. Само нещо тук правим. Радва. Той си беше най-добре така. Добре. Да. Кайпа, намери кола да пише. Това ще му аут отзад. Пата ще продължават. Оле, боже. Сега като почвам от... тук. По диагонал. Аз свалим. Това ще бъде трудно. Така. Около това слагаме по едно такова. Казах, не очаквам да направя най-якия паяк. Защото първо, че не ме бива много-много. Това трябваше да взема синьо по принцип. Все тая. Добре, сега задницата му трябва да е по-голяма. Когато направим такава, нали? Няма да се оплаквате. Така. Айде, че трябва да направим и задните крака. Имаме 2 минути, имаме 2 минути, само 2 минути. Какво се захванах да правя Cave Spider, бе? Ако си бях направил обикновения паяк, ще трябва да го направя сигурно. Викам да го направим... да не го запълвам, защото няма ми стигне времето. Така. Да, минута вече ми остава. Аз дори не съм направил очите. Добре, дайте първо да го оправим отпред. Той е с червени очи. Да, Redstone блок. Добре. По-яко. Някакви мини крака ще му направя за жалост. Чакайте. Нямам време, трябва да направя мини крака. Жалко.
Жалко, че не ми стигна времето да се правя като хора папа як. Това е много як. Така мисля да е. Ей, пичове, това ще бъде моят паяк. За жалост не успях да направя нищо яко май. Даже отдолу го оставихме толкова кухо, че нямам думи. Да, дано не го видят отдолу. Така, той пич направо си направил гавра. Не знам. Ай, такива трябваше му сложи някакви очи. Тук нещо се опитал да направи Спайдърмен. Окей. Е, не паяк. Това е малко кютаво паяче, което обаче излиза нещо гадно отзад. Така давам гуд за това. Да видим. Това по-скоро ми прича на стоно. Ам окей. Трябва да има малко по... задница. Така, това е моето. Да. Не е кой знае колко яко. Ама... Да. Тук ли го? Не знам. То спич просто си е наспамвал паяци. Там окей, защото не са паяци, а не от ония другите, които правят глупости. Затова тук пич ще дам пул, понеже нищо не направи абсолютно нищо. Се е постарал да прекопира като мен. То не че аз го прекопирах много добре, ама целта ми беше. То пич ме. Да. Ами. Добре, това добре се получило. Липсва главата, като форма на тялото ме кефи. А това са, какво са това ларвички или не знам. Тук вече имаме проблем, не се знае какво е. Ами, аз също, не, това, добре. Добре, тук има твърде много, това е прилича на пиано. И, има още. Това е много яко, на това ще му дам. Аз ще му дадем епик на това. Защото ме криви идеята да има паячета на паяча. И да, аз забърчих на тесто място и това нещо спечели. Добре, няма идея защо това нещо спечели. Моето беше грозно, ама защо пак това? Нямам идея. Емпичваме, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте всеки ден, Бори Чаксмен, ще си видим следващото видео. Бай бай!